Забравих да кажа, че в събота от 8:30 ще има лайв чат по повод 2000 абоната. Това е. Вече имаме 2005 абоната. Да видим в четвъртък колко абоната ще имаме, когато ще кача това видео. Сега снимам видеото във вторник, четвъртък ще кача този клип, да видим тогава колко абоната ще имам. Четвъртък е, часът е 3 и имам 2570, 2057 абоната. Днес понеже съм страхотен, ще играем FIFA 15, предложение на много хора. Много от вас зависи дали искате 17, долу в коментарите напишете дали искате FIFA 17. А за сега сме само на 15-ката, ще играем един. Само да кажа, че имам проблем, доста голям проблем с браузъра, наречен Chrome. Искате ли да пробваме Барс срещу Реал? Аз мисля, че ще е добра. Надяваме 100 път, маля, ако вкарам гол ще страхотно, защото нямам нито един гол на FIFA, което си личи, предполагам. Сега ще видите, че наистина нямам голове. Неймар! Дай! Бой! Бой! Епа! На кого подавам, бе? На кого подавам, бе? Майка! Няма да псувам. Ох! Ох, добре хванах я. Това беше наистина много накосан. Къде е Меси? Ниеста. Апа! Костера! Не. Добре. Неймар! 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 Случи се и такива работи в живота, затова трябва да приемате реалността в живота. Чакай! Не! Стреляй! Yes! Не! Не сте подари ми кара! Видяхте ли точно това? Гол да отпада. Вижте тъпото повторение. 2007 са вече. Как ми вкараха тъпанарите гол, майко. Една реклама. Помня, че когато снимах за гейм канала си, така ми вкараха гол заради тази тъпа реклама. Не знам нищо от бандика ме пред. Това... Не, добре. Добре, между другото сега се опитам. Не подавай! Излезе топката. Какво? Гол ли имаше? Ма те гол ли ми вкараха? Не, това беше най-ментарския гол. Нямаше да спозна това. Суарес, стара бе! Мойчица. Аз добре, няма посувам, защото миналия клип много сувах. На FIFA катирах. Роналдо! Не, това не е Роналдо. Да, Роналдо е вече, аз погледам. Няма. Какво стана, бе, пикновци? Какво подавам, бе? То няма там никой му яска. Долу в коментарите не забравяйте да напишете коя игра искате да игра за следващия път, защото има доста хора, които ги интересува аз как играя и мога изобщо да играя, но виждате, че аз не мога да играя. Бензема! Аре, бе! Не! Роналдо! Нямаше гол. И сигурно сейте сега си мислят това, какво прави. Не! Видяхте ли? Вие не видяхте какво стана. Бензема ми вкара гол. Аз Бензема много го уважавам и той ще... Бензема, нали сме приятели, как ще ми вкараш гол, бе, човек? Вижте тъпото повторение. Вижте. Какъв елементарски гол ми вкараха тя, но аз съм силен и няма да рева. Човек, аз не мога да разказвам. Как се очаква от мен да вкарам гол, като няма нито един гол на тази? Бензема отново ми вкара! Човек. Сега правим стори в Инстаграм и ще обявим как Бензема ми вкара още един гол. Бензема ми вкара още един гол и снимам клип на FIFA. Скоро, т.е. четвъртък. Добре. Как Бензема... Бензема ще ми... Добре. Нерва са вече. Какво? 3-0. Не. Аре, бе. Неймар. Защото Неймар ми е един от любимите в FIFA. Меси не е чак толкова. Суарес. Суарес. Спускай. Суарес. Здравейте от коментаторската кабина, аз съм Петър Василев и наблюдаваме матча Реал срещу Барселона. В момента резултатът е 3-0 и който няма никакъв, няма шанс за гол, чудесно поемане от топката на Браво. Вратар е топката, вау. Аре, пускай, бе. Тъпана. Неймар. Аре. Окей, топката е в крос като кос. Всичко кос. Хайде, бе! Човек, какво? Меси! Меси. Защото за първи път се случва в този мач да видя Меси. Какво отнема от топката от... или най-тъпото име, което съм виждал. Топката, не! Никой няма да бъда.
Адриано не допусна да има гол за Реал Мадрид. Но топката в момента е в Байл. Дали няма да успее да центрира. Бам! Yes! Нямаше гол. О, не, Кристиано Роналдо. Не! Ох! Пак излезе реклама и нямаше гол. Това беше чист късмет. Добре, Роналдо се опитва се прави на добър играч, но не му се получава. Добре. Окей, топката е в Байл. Оф, боже, обърках контролерите. Аз не седа много кой за кого е. Не, никакъв шанс. Yes! Карате, освен че ми вкарахте 3-0. Червен картон? Какво? Дадоха ми червен картон. За какво? Какво му е червен? Какво? Затова ми дай червен. Батата панара! Съдята е. Гад, ще ми... Дай, Роналдо ще ми би дуспи и ще ми вкара още 5 гола, човек. Аз не съм и добър вратар, човек. Аз се очаква от мен да игра. Гледай, сега се спре. Ето, ще ми вкара на елементарния гол. Не, аз погребвам. Ето, Роналдо вкара шибания 4-ти гол. Ето, вижте шибаното повторение. Вижте как пропуснах най-тъпия гол. Не, аз съм пас. Да, човек, 4-4 за тях. Добре, аз... Не, никакъв шанс. Прекратяваме матча, избирам си друг отбор и ще ги бим. Красивые пасы, ну и просто красавчика. Думаю, надо бить и забивать. И у форварда был шанс. Думаю, надо бить и забивать. Хороший момент. Потащи. Промахивается игрок. Похоже, что он просто сам пришел. В вратарские руки. Ох, града, страхотно, права е мойчет. Чакай, той беше да дуспа човек, вие не види... Дуспа. Думаю, надо бить и забивать. И удар, и гол. Но ви казвам, че почти никой не го знам оттам. Не. Едем дальше. Хороший момент. Не! Тота писко, майк! И то в 45-та минута. Топа Марсел направо ще го... Добре, тя раза големите панай. Как ни вкараха? Добре, сега първия на крос не го броя. Не, той, да, на крос беше. Той остана заради рекламата, но втория от Иско. Майко. Не, това беше много тъпа, аз съм отчаян от живота. Дано клипа ви е харесал. Чао, че... Каза губих.